Аз няма да позволя на вашия обсешън с кой бил пижо, кой бил пенда да развали моя кеф от Олимпиадата. То така не, че мъжко момиче да се състезава в Олимпиада е нищо ново под небето, come on, guys. Но щом това е единственото нещо, което ви вхваща вниманието, искам само да ви напомня, че в момента въздуха над Пловдив е токсичен. Макар пожара в сметището на Цалапица е потушен, все още изпарява токсични газове и вятъра ги носи до Пловдив. Така че моля ви си, майни, затворете си прозорците и знам, че това скоро с мъжкараната на Олимпиадата ще ви мине, защото винаги е имал такива физически аномалии в Олимпиадата, просто не са били чак толкова политизирани, колкото са сега. Рускинята Улияна Семьонова играла е за Съветски съюз между 60-те до 80-те години там някъде. Тамара и Ирина Прес, две сестри, в същото положение както алжирската боксерка, и ето ви още една полска леко атлетка, която се е състезала през 64-та година в Токио, и те не са толкова рядки, около един във всеки 20 000 човек. Един от тях може да сте вие и просто да не знаете. Това, че доброволно живеете в невежие, не е мой проблем, но въздуха, което всички дишаме, независимо от половата идентичност, е. Но какво да очаквам от хора, които вярват, че това ще им превърне децата в гей? Това, което наистина ще им накара сина им да превърне на другата страна, е нещо, което всеки един от нас не бил има против да зяпа по екраните ни. Мили колеги журналисти, какво се случва тук сега? Толкова ли сте жадни за внимание, че търсите провокация с лъжи? Тъй като бях предизвикан от почитателите си да мина през тази тема, тук не говорим за нищо повече, отколкото просто едно мъжко момиче. Докато мога да имам такива очаквания от Леда ми Ганя във Фейсбук, от вас се изисква достоверност в термините, които използвате. След италианската боксерка Анджела Карини се е отказала от битка, защото е предположила, че съперникчката е била трансмъж. Целият интернет се запали като сметището в Цалапица, но вместо да ръси токсични газови само из града ни, фалшивата новина завладя цяла България. Истината за конкретната случка е, че Имани Калифе е родена анатомично жена. Ето я като малко момиченце в арабската държава Алжир. Ето я в някаква учебна снимка, наредена с момиченцата. Значи всички останали са приели, че тя е момиче. Държава, в което са още по-консервативни относно ЛГБТ алабала от нас. А и другата такава нашумяла е от Китай, така че нито от двете е от гнилия запад. Тя дори не е интерсекс, а просто има генетична аномалия, което се случва в около един от 15 000 души, повечето от които не знаят и никога не откриват през живота си. Може дори да е приятелката ви и явно нямало е проблем тя да се състезава и в България, Странджа през февруари месец, които прави на Леля Ганя фейсбук постовете още по-смехотворни. Тогава не е било проблем, че е мъжкарана, явно защото е била победена. Причините защо реално отбягвах да говоря за тази тема са много, защото като всичко това се случва, горят 4000 декара около Хасково. Пожарът е бил запален от нашите собствени военни по време на сгрешено упражнение. Поредното доказателство, че живеем в идиокрация, и моята дилема по въпроса е каквото и да коментирам, дали е за джендари, мендари или всичките екологични катастрофи, които засягат здравето на всеки един от нас, съм постоянно посрещната с коментари като този и искам само да ви кажа, няма значение дали китките са ми меки или твърди като твоите, истината си е истина. Имаме в пъти по-важни теми, които да дискутираме като общество, и половата идентичност на тая алжирка е нищо повече от просто outrage escapism. Спорта би трябвало да е нещо, което ни обединява, въпреки съвременните тенденции. Затова просто искам да ви обърна вниманието към това видео, в което заедно се снимат играчи от Южна и Северна Корея. Срещнали се на финала на тенисна маса за смесени двойки. Ивент, в което пола няма значение, слава богу. Севернокорейците ще се приберат с сребро, докато южнокорейците попаднаха с бронз. Резултат, който би зарадвал Ким Джонг Ун, предполагам. За и такива исторически моменти на Олимпиадата трябва да се говори повече. Тази стъпка на презгранично братство е огромна, особено за времена, при което напрежението между тези две държави нараства. Усетихте ли това? Това е човечност, емпатия, щастие. Яко е, нали? Може да сме 100% сигурни, че никой не се чуди какъв е пола на тоя. И очевидно на никой не му пукаше за Имани Калифа през 2020 на Олимпиадата в Токио, когато загуби срещу някаква ирландка. Тази година какво се промени? Това е един много готин rabbit hole сега. Готови ли си ви да разкажа как американска пропаганда срещу Русия 40 години по-късно стана руска пропаганда срещу Запада? Хич не е случайно, че в предишното ми клипче, когато говорих за мъжкарани в предишни олимпиади, най-скандалните са предимно били тези от източния блок.
По време на студената война много американски медии са публикували подобни приказки за рускините. Тамара и Ирина Прес са яли много обиди по тяхен адрес. Наричали са ги мечки, йетита. Това също идва със своята си история, че нали няма и 100 години, от които жени изобщо се състезават в Олимпиадата. И още от началото, като почнаха да ги пускат и са ги хейтили и ще им крещяли всякакви гадости докато бягат. Обаче преди тази манипулация е идвала от Запада, защото технологични напредъци като перални и съдомиялни и оттам дойде модерната концепция на нали, еманципираната жена. Това са били времена, в което най-после жени са могли да изкарват и собствени кредитни карти. Преди това винаги трябва да подпише мъж. И американските капиталисти са го виждали това като опасно за тяхната структура, защото тя в основата си е патриархална. И са имали нужда да напомнят американските жени, че те всъщност са по-слабия пол. И това е някъде пика на студената война. Страшните рускини, генетично модифицирани, напомпени. Но нали дойдоха в 90-те и студената война свърши. Или поне ударихме пауза. Този вид бодишейминг не е нещо чуждо за спорта. Все пак говорим за нещо физическо. И не беше докато тази олимпиада сега, когато този наратив буквално избухна. И доста хора имат силни предположения защо. В случката на отказалата да се бие срещу Имани Калифа италянка, тя има дълга история на шубе, ето я през 2022. Това е някаква нейна позната стратегия. Получава парична награда това, че е загубила матч. Но да разберем защо е така, трябва да проследим парите. Те идват от Международната боксинг асоциация, което вече се скъсало отношенията с Международната олимпийска асоциация. На основа корупция. Я да видим кой е началника. О, шефа е някакъв руснак. Важно е да се отбележи също, че жената е от Алжир, мюсюлманска държава, където не позволяват такова трансманс. И в алжирските медии в момента са въртите, че това цялото е пропаганда срещу тях, че нали, гнилата западна медия напада горкото алжирско момиче. Буквално това пише в алжирската преса. Смисъл, там приемат като жена. Нищо чудно това е да някакъв руски номер да манипулира хората. По този начин простолюдието се кара и те просто гледат Саира. Но има някакви неща, които просто са безспорни. Някой друг объркан е като мен, че от когато си помня, дефиницията на чист мъж по традиционния смисъл на думата означава, че трябва да притежаваш една работа, дори да е микроскопичен като моя. И това беше, няма мърдане. Роден си такъв, трябва да си живееш такъв. И както виждаме, не е винаги предимство в спорта, понякога пречи. И след един унижаващ медийен спектакъл, което редовно се вижда в женския спорт, изведнъж традиционната дефиниция на мъж се промени и всички станахме експерти гинеколози, както през COVID станахме виролози. И двете спорни боксерки в тази година са били бити от българки в миналото. Не знам какъв беше този жалък протест срещу Хиксмен, но любопитно ми е дали ще направи същото, ако беше спечелила. Сега ще ви покажа пример на боксерка, която направи по-подходящо нещо с пръстите си след матч. И това е жеста на тази състезателка от Конго. След победа боксерката Марселат Сакоби направи този жест, за да привлече внимание към щуротиите, които се случват в нейната държава, което е сравнимо с което се случва в Газа. Просто нито една новина го съобщава. Хуманитарната криза в Конго е наистина сериозна и ви призовавам да научите повече за нея. След което ще осъзнаете тежестта на този жест и нейната победа. Това е просто шоу и има в пъти по-важни неща, които засягат човечеството, отколкото биологичните особености на спортистите. Ако само ще се говори за полови органи тази олимпиада, с голямата сила идва голяма отговорност. Разочароващ резултат за този доста висок, за малко да Значи ако си мислиме, че италянката стана супер известна след загуби, рекорда за това е негов. Естествено след ми попадна това, го издирих в Инстаграм, нали, да му пиша някой път, ако е в Пловдив, дали иска да пием кафе. Започнах да забелязвам колко бързо му расте броя на последователи. Това сякаш стана пред очите ми. В по-малко от час може да е загубил Олимпиада, но получава златен медал в лични съобщения. А също го знаем, че го може този скок, защото следното видео в неговия Инстаграм го прави. Може би там е било просто по-студено и няма този проблем. И много благодаря, че ми се смеете. Това реално е целта на моя контент тук. Никога не съм претендирал, че не знам всичко. Аз съм експерт по само едно нещо. Дори ме я, че не съм станал уролог, ама съм мързелив и не исках да си превръщам хобито в работа.